И какво става, хора? Аз съм Виктор 121 и в този клип ще ви покажа как да си изтеглите Texture Pack на Minecraft. Значи първо влизате в Google и пишете Minecraft Texture Packs 1.9. Пишете ето това Minecraft Texture Packs. Сега цъквате първият линк. Ето това цъквате. Сега си избирате Texture Pack. Примерно аз ще си избира ето този. Този е много тежък. Аре, той ще си изтегля. Значи сега давате надолу и кликате примерно ето първия линк, където пише 64 в скоби, 1.9 и Download Backyard Craft Resource Pack. Значи цъквате го, изчаквате малко. И сега, какво пише? Добре, не съм робот. Айде. Цъквате сега това червеното, не знам, може на вас да не ви излезе. Сега кликате върху Download и изчаквате докато Texture Pack ви зареди. Значи аз ще го спра на пауза, за да не ви губя времето. И да. И хора, пак съм тук. Значи, както виждате, Texture Pack се е изтеглил. Значи сега го изкарвате на десктопа. Значи направо ще го изкарам ето така. И ето виждате, хора. Имате WinRAR на десктопа си. Сега влезате в... Значи на Windows 7 кликате Start и тук така ще ви излезе едно прозорче и си пишете %AppData. Ако сте на Windows 10, цъквате лупата и пишете %AppData. Така отваряте папката, цъкате Minecraft. След това кликате върху Resource Pack, ето това. И сега се премествате WinRAR вътре в папката. Значи вече можете да затворите папката, можете да затворите Google. Сега се влизате в Minecraft, кликате върху Options, след това Resource Packs. И ето виждате, хора, значи сега кликате ето тук и след това цъквате върху Done, изчаквате малко, нали, за да ви зареди целия Minecraft. И ето, хора, виждате на тези Texture Pack, значи сега ще ви покажа как работи. В смисъл не как работи, ами просто да го видите, че става. И хора, ето виждате. Просто изглежда като в реалния живот. Добре. Гледайте къв човек, бе, бахти човека, бе. What the fuck? И хора, ето виждате, вече Texture Pack ви работи. Имате някакъв шибан човек с някакви тъпи очи, някакви свински уши. И хора, това беше от този клип. Надявам се да съм ви помогнал. Абонирайте се за още. Надявам се да съм ви помогнал. Така. И чао.